впечатлението ти от мача? Ами мисля, че показахме добър футбол, като за отбор, който сме заедно само от 17 дена. Спазихме всички тактически указания на треньора. Нали, не успяхме да вкараме гол, но мисля, че ще се справим с съперника. Как се чувстваш в центъра на отбраната, защото там повече използваме на левия? Чувствам се по-добре, там е по-удобно като позиция, но нямам претенции към игра. Как се чувстваш с Лига Мила в цяла обстановката, успя ли да се адаптираш? Малко дни са минали, но да, разбираме с кенчетството, няма проблем. Ви удобни съперника си? Мисля, че да. Ние сме по-класни отбори, имаме по-класните футболисти и мисля, че ще се справим. Какво ли стига в тази среща да вкарате? Завършва 4 удара, може би.